Елен Саврева, Анастасия Шаренкова, Снежка Михайлова, Биляна Кендерова, Стела Ангелова и Мариела Пашелиева. Това са нашите момичета от съчетанието с Топки, което се игра в първия ден. Излизат Камелия Дунавска и Юлия Момчева и на техните места застават Стела и Мариела. Най-малките в този състав, само 15 годишни, ето на първи план виждаме Мариела Пашелиева. Отлично. Догони леко изхвърлен в страни уред. Съвсем противоположен стил на първото ни съчетание, с много висока трудност, композиция, от която лъха ветрина, настроение, закачка, ако щете. Днеска Робева твърди, че идеята за това съчетание е прословутата серия на Доньо Донев, тримата глупаци. Много показателно е това, че нашият ансамбъл изпълнява две съчетания от съвсем различен стил, в съвсем различна светлина. Това показва богатството на талантите на нашите момичета и естествено творческото въображение на техните треньорки. Старши треньор на ансамбъла е Димитричка Маслева. Много й помага Диана Табакова, бивша европейски и световна шампионка от ансамбловото съчетание. Ето тук на този каданс видяхме отлично представени и на Стела Ангелова, Таня Ставрева, Анастасия Шаренкова, Снежка Михайлова, Биляна Кендерова. Това са четирите момичета, които играят и в двете съчетания. Анастасия Шаренкова в близък план, сега Таня Ставрева и максимална оценка за българките, напълно заслужена при тази композиция, пълна с риск, изпълнена точно, умно и вдъхновение.